Цецо, защо си се скрил тук? Нещо умислен ми се струваш. Ами, не съм се скрил, по-скоро търся малко спокойствие, защото клиента с този голям джип иска да му правим тунинг и съответно колата да стане по-лека. И аз се чудя как да го лекотим. И нещото, което ми дойде на къл е да махнем климатика. Да източим френа, да махнем компресора, кондензатори, сушители и всичко и по този начин ще улекотим колата. Ама дали е най-добрият вариант? Не знам. Защото в крайна сметка, кой ползва климатик в днешно време? Всъщност всички. Ползваме ли го правилно и по предназначение? Нямам представа. Но да използваме момента да ти кажа няколко неща за климатика. Хубаво е в летните горещини климатика да се пуска с клапа за рециркулация включена, да върти въздуха перфектно. Така е малко по-ефективен, по-малко топъл въздух влиза отвън. По този начин намаля разхода на гориво. Хубаво е често да му се сменя филтъра, колкото и да изглежда смешно. В нашите атмосферни условия и мърсотията, която има във въздуха, за 5-6 хиляди км филтъра е доста мръсен. Хубаво е да слагаме поленов филтър с активен въглен и ние предпочитаме филтри с полифеноли, такива, които не позволяват развитието на микроорганизми и не са и действат антибактериално. Също така има марки с филтри, които имат вграден филтър за твърди частици. Не влиза толкова финни и твърди частици от саждите от автомобилите, които карат пред нас. И другото нещо е, ползвайте климатик умерено, не го накарайте колата на 16 градуса вътре и навън да е 35 и след това като слезете на получите сърцебиене и не дай си Боже нещо по-лошо. И това е. Иначе, ако може, пак да ме оставиш малко на спокойствие, защото не знам какво да правя с тия килограми. Моите са ясни, обаче тия на колата нямам представа.